Та новата анкета е следната. Вие бихте ли останали да се биете за България? Представете си, че Русия почне да навлиза насам или нещо такова. Имате два избора. Или на момента отивате спасявате. Дайте задам първо въпроса да гласувате, след това ще се прави ранта. Та, бихте ли останали в България да се биете за родината си, ако Русия или други ни нападнат? Да и не. Това е анонимна анкетата, тъй че гласувайте каквото наистина мислите. Сега, защото Русия там са агресорите, за тях ще споменавам, пък вие си преценявате, нали, такова. Може да турците или някой друг, да я знам сега, американците. Да. Сега въпросът е следния. Оставаш тук да се биеш. Трябваше да пусна и друга анкета, ама няма как две анкети едновременно. Колко от вас са ходили в казарма? Колко от вас, мъжете, не тежат повече от 90-100 кг? 100 кг нагоре особо. Колко от вас са в бойна способност? Кога е последния път, когато сте направили над 10 лицеви упори? Всички мъже се зададат този въпрос. Жените в момента въобще няма ги броят, те няма значение. В смисъл, не че няма значение, те могат да се бият така нататък, но въпросите, които ще задам, просто не вървят толкова добре за жените. Колко от мъжете, които гледат в момента, са правили над 10 лицеви упори последните 12 месеца? Правили сте над 10 лицеви упори? Ще пуснете така анкета. Колко от мъжете, които гласуват в момента, са държали в ръцете си пистолет? Колко от мъжете, които гледат в момента и гласуват с тази анкета, са държали в ръцете си автоматично огнестрелно оръжие? Колко от мъжете, които гласуват в момента, са виждали, как да кажа, грозна гледка с човешко тяло? Имам предвид, damn! Било то огнестрелна рана на човек, било то отрязана ръка, било то някаква мазверска голяма рана, било то отрязане на дърва, от какво ще де? Пускам нова анкета. Кой гласувал? 50 гласа за жал само от 200 човека, които гледат в момента. 130 лайка, натиснете лайка, епи човек. Бихте ли останали в България да се биете за родината си, ако Русия или друга нация нападнат? Да, 40%, не 60%. Пускам веднага нова анкета. Пускам. Колко от вас са ходили на казарма? Ходили ли сте в казарма за поне 6 месеца? Ако е било 3 месеца, не се брои. За 3 месеца нямат време да дисциплинират. Нямат време да ти набият канчето. Не се брои. Да гласувайте. Ходили сте, ма бързо гласувайте. Бързо, защото няколко анкети искам да пусна. Да ходили ли сте в казарма? Какво беше? Мисля, че беше на предната анкета, какво беше? Беше 40%, че биха останали се бият, 60% не биха останали. Нали? Нещо такова беше гласуването. Айде по-бързо ще справя анкетата. Ходили сте в казарма за поне 6 месеца. Добре, спирам анкетата и пускам нова анкета. Стреляли сте с огнестрелно оръжие? Ще бъде следващата анкета. Стреляли ли сте с огнестрелно оръжие? Да или не? Според мен повечето хора са излишни на фронта. Излишни са. Те повече са пречки, отколкото вършат работа. И тук на тази анкета стреляли с огнестрелно оръжие. Някои хора са ходили там, дето си плащаш. Ти дадат такова и да стреляш по мишената. И вече някои хора са самочувствието. Ти знаеш ма кой съм, ей, плане. Знаеш, че аз мога да стрелям с пистолета, е. Знаеш, с автомат съм си плащал 150 лева за да стрелям с автомат. Знаеш как оцелих мишената. Брат. Не говорим за такова. Ай сега пускам, ма отговорете честно. Отговорете честно. Даже за да е по-честно,
Първо слезте долу, направете 10 лица ви опори и след това гласувайте. Кога? Не, кога последно. Правили ли сте над 10 лицеви опори последните 12 месеца? Да, не. Според мен повечето от българското население е негодно за война, за борба и така нататък. Няма нужната дисциплина, няма нужната подготовка, по никакъв начин не е, един бърз инструктаж не достига, не е във форма, ти не знаеш какво е глад. Да не мислиш, че продължават да ти носят готвени ястия и не знам с какво на фронта. Ядеш сухари, ядеш какво ти има, кучета ядеш, кучета от улицата ядеш. Бай, спирам с анкетите, но според мене твърде глобализиран свят живеем, твърде много вече сме просто човешката раса, а не отделни племена, твърде вече имаме напреднали технологии, с които и търговия, въпросът е търговията е много важна, и свободна търговия, за да има смисъл да се правят войни. Според мен всеки, който търси война и не знам с какво, е чукундур, от най-тъпите чукундури. Глобален е света, имаш редки метали, копай ги, продавай ги, някой друг ще даде нефт, някой друг ще даде технология, някой друг ще даде си какво и така нататък. Аз лично не бих останал в България, ако дойде войната тук. Абсурд! Абсурд! Човек! И другото нещо, което искам да спомена, да, то е много важно. Вече живеем в такъв свят, в който не сме 1900-ните. Вече войните не се водят от хора с пушки в оковите. Имаш дронове, летящи на висока... такова, височина, ти не можеш да ги видиш, не можеш да ги чуеш. Минава над тебе, пуска ракетата, мъртъв след една секунда след като пусне ракетата, даже не си разбрал какво е станал. В такъв свят живеем. Март 2022 година. Ако ни мобилизират, ще се биете ли за България? В Ар България, в Reddit. Да, но не виня тези, които ще избягат. Да, и смятам тези, които ще избягат за предатели. Не ми се бие. Не ми се бие. 1К, 700 човека са гласували за дай ни вини тия, които ще избягат. 300 човека са казали дай тия, които ще избягат, са предатели. В какъв смисъл? Предатели. Предатели, защото не искат да умират ли? Да умират за някаква война, която твърде глобален на света? Нали, едно време, да, нещата на живот и смърт. Няма бягане. Няма бягане. Ма днеска не е такъв света вече. Избягаш в Германия, избягаш в Англия, избягаш в Штат, избягаш не знам си какво. Справят се след това. Съюзниците там, да, алайс, нали, както се казва, Втората световна война, НАТО, не знам си какво, както искаш ги наричай, с агресора и така. Просто не сме в такъв свят. Цивилните са цивилни вече, разбираш ли? Едно време няма цивилни. Всеки е готов да вземе шпаката и да ходи съби. Просто не сме в такъв свят вече. Това са остарели. Кейфмен начин на мислене.